4 години след пускането на пазара на S-клас с купе W221, Мерцедес лансира негов фейслифт. Светалната премиера на обновената лимузина беше през април в Шанхай. Промените в екстериора на S-клас 2009 са направени с цел придаване на допълнително превъзходство и мощ на лимузината. За целта е удължена решетката пред радиатора, монтирана е нова предна броня с дискретно контурно осветление и хромирана лайсна под отворите за въздух. В фаровете, които серийно са биксенонови, вече има монтирани дневни LED светлини. Стоп светлините, които имат нов дизайн, също са от светодиоди. Всичко това осигурява безпогрешно разпознаване на модела денем и нощем. Отново светлината е използвана като основен стилистичен елемент и при новия интериор. Бъдещият собственик може да избере между три цвята скрито осветление, което да придава слънчево, неутрално или полярно усещане в купето, усетявайки го съответно в цвят на кехлибар, в бяло или в синьо. За първи път в света като опция, Мерцедес може да оборудва S-клас 2009 с изумителна нова технология Split View. Тя позволява на дисплея на централната конзола да се излъчват едновременно две изображения. Тази иновативна концепция прави възможно шофьорът и пътника до него да гледат различно съдържание едновременно на един екран. Докато водача, например, използва картата за навигация, спътникът му може да гледа последния филм на DVD. Гамата от двигатели, използвани в S-клас 2009, има 4 бензинови и 2 дизелови предложения. S350 се задвижва от 3,5 литро V6 с мощност 272 конски сили, а S450 разчита на 4,7 литро V8 с мощност 340 конски сили. Под предния капак на S500 работи 5,5 литро V8 с мощност 388 конски сили, а S600 по традиция се задвижва от V12 с 2 турбокомпресора. Неговият 5,5 литров агрегат осигурява максимална мощност от 517 конски сили. Common Rail дизелите са 3 литров V6 с мощност 235 конски сили за модела S320 CDI и 4 литров V8 с мощност 320 конски сили за модела S420 CDI. Скоростните кутии са добре познатите 7 Jetronic. Едно от най-важните неща при фейслифта на S-клас 2009 е появата на първия в света серийно произведен хибриден автомобил с литиево-ионна батерия S400 Hybrid. Под предния капак на лимузината има монтиран усъвършенстван двигател от модела S350, чиято мощност е увеличена до 299 конски сили. На помощ на 3,5 литровия V6 при ускоряване се включва електромотор с мощност 20 конски сили, разположен в адаптираната 7 Jetronic трансмисия. Двигателят на S400 Hybrid е оборудван с система Stop-Start, а когато автомобила спира, електромоторът се превръща в генератор, зареждайки литиево-ионната батерия. Работата на хибридната система се управлява от специална електроника, монтирана в двигателния отсек. Ускоряването от 0 до 100 S400 Hybrid прави за 7,2 секунди, което е само с 0,1 по-бавно от серийния S350. Затова пък средният разход на гориво е спаднал до фантастичните за този клас 7,9 на 100.